Професор Митев, вие сте носител на тази годишната награда на Карлово. Какво е тя за вас? Честито първо. Благодаря. Първо бях изненадан, защото едва ли съм най-заслужилия човек, когато става дума за наградата на Карлово. Това е една много висока награда и за мен това е едно признание за това, което са направили моите учители от мен. Професор Николай Генчев, професор Дойно Дойнов, професор Крумка Шарова. Това са големите имена на изследователи на българското политическо възраждане и благодарение на тях аз съм днес това, което съм. Така че тази награда е възприемана по-скоро като награда за цялата историческа гилдия, която през годините продължава да проучва делото и заветите на Левски. И освен едно признание за това, което е направено от нас историците, за мен тази награда е едно задължение, един ангажимент да се продължи по пътя, по който вървим последните десетилетия, да търсим нови и нови свидетелства за живота на Левски, да осветляваме онези бели петна в неговата биография, да търсим отговор на онези дискусионни въпроси, които вече 150 години не дават мира на българина. Така че искрено съм благодарен на инициативния комитет и на общинското ръководство на град Карлово за тази висока награда, като, разбира се, се ангажирам от тук нататък да продължа със същите сили да популяризирам делото и заветите на апостола. 150 години изследваме Левски, който всички смятаме за една от иконите на българското възраждане, на българския дух. Остана ли още какво да се изследва според вас? Да, колкото и странно да звучи, защото, както споменах преди малко на първия ви въпрос, има много бели петна в биографията на апостола, има и много дискусионни въпроси, които не дават мира не само на нас историците, но и на цялото българско общество. Така че, според мен, тепърва ще се очакват нови и нови открития, които да ни дадат достатъчно така изворова подкрепа за крайните изводи и оценки, които можем да направим по тези дискусионни въпроси. Белите петна трябва да се запълват постепенно, защото част от живота на Левски преминава в условията на пълна конспирация. И естествено е за тези години от неговия живот ни да нямаме почти никакви документални свидетелства. И това вече се свързва с възможностите на всеки един изследовател, на всяко едно поколение български историци да запълва тези празноти с косвени свидетелства. Така че това е една сериозна мисия, която едва ли скоро ще завърши, за да кажем, че знаем всичко за апостола. А и още нещо, което аз винаги твърдя. Всяко поколение българи трябва да открива своя образ на Левски. Защото Левски не е някаква икона, Левски не е някаква мантра в нашата национална памет. По-скоро Левски е един пример, който всяко едно поколение ще разчита по свой си начин. И в този смисъл не вярвам, че ще дойде момента, в който ще кажем знаем всичко за Левски, защото във всяко време могат да се открият неочаквано нови, различни, интересни, важни аспекти, гледни точки за това, което Левски ни е завещал и като идеи, и като личен пример. Много трудно, кризисно време живеем, кризи и на духа и не само на материалното. Според вас как би могъл да ни помогне Левски да укрепим духа си? Той не е живял в по-лесно време, отколкото нас. Все пак ние сме свободни, все пак живеем в една демократична европейска държава, за разлика от това време, когато той е трябвало да се крие, за да върши своето свято дело. В този смисъл аз не мисля, че той е бил по-облагодетелствен от нас. И неговият пример би трябвало да ни служи точно като един стимул за това, че целите са постижими, че и свободата, и разбирането за демократската република са възможни. А според мен в тези времена, чумави, както аз ги наричам, чумави не само заради епидемиите, които ни така натоварват ежедневно, но и с политическото злободневие, в което сме се потопили. В тези чумави времена, според мен, е важно да стъпим върху тези завети на Левски, които очертават едно демократично общество, плуралистично общество, общество на свободите, в което всеки ще може да изразява свободно своето мнение, но ще има и един идеал, към който всички ще се стремим.
И това е идеала на Левски. Свободна, целокупна, силна България, която да бъде равна на останалите европейски държави. Така че не виждам нищо по-различно от преди 150 години и днес. Така че няма до какво да се оплакваме. По-скоро трябва да следваме примера, който Левски не е завещал.